хора, днес сме в Mineplex и днес ще играем в човек. Разбира се, цъкате го и започвате да играете. Нека. Сега видим как ще се правим. Чакай. Хора, че чакам да почне. И хора, почваме да играем. И малко лагва сървъра. Ти лагва, това не лагва. И сега че се справим в това. Че се справим. Не. Добре, ще включим. До мене ведър. Браво, ти ще умреш от водата. Хайде, бе. Когато си по-напред, вие ще се твоя Бе, че те изрежа. Хора, умряхме. Ти можеш да победиш само твоя партньор, който не може да те бие. Това е единствено такива. И че се върнем в следващата